Много интересни неща правим днес в предаването. Говорим си за едно съвсем ново поколение филари, които постигат прекрасен ефект. Видяхме преди маничко при моделирането на лице и то доктор Денкова каза, че изцяло може да се моделира лицето. Деси я направихме наполовина, видяхме резултата и сега... Соня, ти. Сега ще видим какво ще ми направи доктор Денкова. Надявам се, знаем какво ще ти направи. Да. Ръцете ще променяме. Това нещо се получава заради слабата ръка, но и знам, че с годините, извинявай, не една ме гоща за годините, но с годините знам, че ръцете са издайници всъщност на възрастта. И шията. Ръцете и шията. Да. Въпреки, че аз лично много харесвам този тип ръце, но това е въпрос на лична преценка и на лично желание. За мен една жена с слаби ръце винаги има едно такова по-класическо излъчване, което на мен ми допада. Грация, да. Но това е въпрос на желание от самия пациент. Аристократични ръце, да, айде иди там да ти ги моделирам. Ръце. Не искаш толкова за аристократизъм, разбирам. Какво ще се направи по същия начин? Ами тук е малко по-различна техниката. Тук става с повдигане на кожата, за да не нарушаваме целостта на съдовете, тъй като ръцете са кръвоснабдени, има доста съдове и всъщност кожата е много тънка, при нея трябва много внимателно и се прави на принципа на болус техниката. Тоест, вкарва се като точковидно определено количество и след това то се разнася с масаж. И на тези места, които съм отбелязала, ще вкарам по малко количество. Само точиците, няма ли да стои то после се разнася, ще видиш. Добре, наистина ще стане много. Айде да видя, не те е страх, че ще те боли, така разбира се. Да. Дори не ми сложих опойка. Ами, не знам, вътре в продукта има лидокаин, така че след първото обождане тя ще бъде локално анестезирана и ще заспи. Трябва да споделя, Гала, че аз съм ползвала този продукт и е уникален и смятам, че всяка жена трябва да се докосне до него. Това е най-добрата... Дай да видим ръцете сега как ще ревнеш след маничко. Така. Не, на мен също ми е интересно това, което доктор Данчева разказа, въобще тези филари ново поколение за това, което правят. Така че, видях преди маничко. Така. Сега. Аз няма да гледам. Не гледай, да. Между другото и аз няма да гледам много. Не мога и да погледам малко. Дълбоко ли ще забиеш тази игла или не? Да. Я докато... А ти веднага тук масажираш, слагаш и започваш. Веднага. Но ефектът е след това, нали? След това ефекта, А то, както разбрахме, при тези филари уплътняването ще продължи след това, защото после се образува колагена. Да, добре. Аз ви оставам да се дупчите, след малко ще дойда при вас, за да разбера. Има ли странични ефекти? Въобще това поколение филари, за което говорим. Странични ефекти няма или ако има някакви реакции след процедурата, като зачервяване, оток, синини. Да, те са от самото обождане. Няма какво да се случи, защото това е абсолютно биоразградим продукт. Просто няма как организма да направи някаква реакция в тази насока. А на всеки ли може да се сложи... слагат тези на всеки, който има нужда от запълване на обема, от лифтинг на кожата или дори само попълване от единични гънки. Има случаи, в които така или иначе нищо не се прави, да речем бременност, някакви други състояния. Разбира се, когато кожата е наранена, когато има някакви инфекции на кожата, някакви други кожни заболявания, при бременност не се препоръчват никакви такива процедури, при някои тежки автоимунни заболявания, но те са единици, които не могат да използват този. Добре, я да видим сега какво се правят. Продължаваме. Сега забравихме да ти кажем, че 5 дни не трябва да си миеш ръцете. Само толкова ли? Това ще бъде голям проблем, предполагам. Добре, а ти, правейки този масаж, разнасям продукта, да. И от точица става по... Да, става по... Не може ли да го слагаш, изтегляйки иглата да е на по-голямо място? По принцип може, но тъй като продуктът е плътен, тази техника е по-добра. Не, че тази техника, за която ти говориш, е по-добра при продукти, които са на водна основа. Защото те повдигат изцяло кожата, но тук това не може да се получи по проста причина, че ще сложиме много продукт, ако работиме по този начин и след това може да станат едни много бухнали ръце, което ние не искаме. Това е идея. Не искаме. Да. С някакви мекички. Така,
даже аз не искам и всъщност много да поставям, защото смятам, че при нея няма нужда много. Просто при нея много леко да се... Не. Да се... Въобще не те боли. Добре. Той има упойка, има лидокаин в самата спринцовка. Никаква болка няма. Така ние не искаме ефекта да е издута ръка, тъй като моята ръка е много слаба. Много слаба. И издута да е. Имаш много красиви ръце. И аз мисля така, да. Също си мисля, че най-вероятно трябва съвсем малко. Да, не трябва да прекаляваме с количеството, за да не правиме груба ръката, тя да остане с финеса, който има, а просто да умекотиме сухожилията и съдовете. Това ни е идеята. Соня, приятно ми е, че си тук, но си признам, че ми е по-интересен следващия случай. Със сигурност. Аз също останах изненадана, когато разбрах, че ще следващия случай е наистина предизвикателство, не като конкретно като случай, а по принцип носа е предизвикателство за естетичната дерматология. Аз въобще не съм знала, че дерматолозите може да се коригира. Ами в последните години това е така една вълна, която много често дерматолозите коригират, но тук трябва много ясно да подчертая, че има показания при коригиране на носове с методите на естетичната дерматология. Не може Ако искаш след малко при носовете. Да, и ще го кажем. Да поговорим сега да подупчим. За да приключиме, да я подупчиме, да приключиме. Малко злоупотребяваме с мен е приятно, че не те боли, но тя вече, предполагам, че тя вече е изтръпнала ръката, защото... Така ли? Ами да, прислага. Да. Изтръпна и вече не усещам нищо. Да. Сега тя може ли малко да си го прави това нещо след теб леко да ги след това може малко да масажира? След това вече, непосредствено след това аз после ще й направя с един хубав крем масаж, малко ще й направя с, нали, за да разнесеме хубаво, защото ето, виждаш, че нейната кожа тук е много тънка и при много силен натиск след това с масажирането може да се получат малко хематоми. Да. Много малко още ще досложа. Че не усещам нищо. Вече почнах аз да гледам как дупчат без проблем. Мога да взема да те дупча след малко и аз. Да. Ще ти се доверя и на теб, Гала. Не дей, моля те, не дей. Просто целта е да стане равномерно и то след това, като минат 2-3 дни, наистина ще си стои равномерно, защото продуктът е разреден с лидокаин и когато лидокаина се резорбира в тъканите след 1-2 дни, вече ще си остане равномерен продукт. Това е. И при всички останали случаи. След 1-2 дни лидокаина се резорбира и остава... Добре, чакай да спра да гледам, защото харесва ми, ама все пак да спра да гледам. Все пак има, колкото и да са добри това ново поколение филари, знам, че има места, на които не могат да се слагат. И аз искам след малко, даже ще покажем на лица, искам след малко да поговорим за къде са препоръчителни, къде се слагат, къде не могат да се слагат. За сега хубавото, което аз научих е, че гела е този, който дава плътността, обема, в него има тези... Как се казва това вещество? Калцери, хидроксиапатит. Калцери микросфери, които стимулират производството на колаген, така че освен, че ефектът е добър веднага, той е дългосрочен. С времето почва да се произвежда повече колаген и така. И издържа до около 2 години продукта. Да, 2-2,5, в зависимост от индивидуалните особености на всеки пациент. Я да видя сега. Това, което за съжаление пропуснахме да вземем е крем за масаж след това и аз сега малко не, тя ще получи малко, нали, травмира ми ръката повече, но ако бях я масажирала с ето. Окей си. Въпреки, че тук е по-еритемна ръката, другата е... Виждаме. Има разлика. Има. Но то те първа ще получава. Не, след 2-3 дни тя ще си стане равномерна, просто сега има оттоки от обожданията. От самото обождане. Се виждат сухожилия. Добре, Соня, чао ти казвам за сега. И аз благодаря. По-късно ще я довърша.